Едвард. Тогава Едвард става капитан. Щом го няма Марти, Едвард става капитан. Дале ходиш? Изкавай кръв. Момичета, капитанката, тука. С лице към онази част. Марти, с лице на там. Всички зад капитаните. Зад капитана, бързо, зад тебе. Така. Така. Я ви кажете, обичате ли да ядете пица? А някой от вас помогнал ли в къщи да правите пица, салата, всички ли? Свалете ръка. Това... Сега ще видим камето ви. Айде бе. Пица. И ще трябва да съберете месото за тази пица. Аз обичам паячи! И така, тук, вътре е цялото месо за пицата. Нищо няма. Я да видя. Ето, това е чисто. И това е чисто. Няма ли ни събираме с уста? Тогава е с лакти. Ето свикане няма да стане. Обаче... Така, давайте! Колко останаха? Не, колко останаха? Така, сега да видим колко имат момчетата. Момчета, оставете ги, не си там. Оставете ги! Не е честно, вие се ги прибирате! Аз няма да го прибирам. Не, няма да го прибирам това. Не е честно!
Иванка нищо не мога да направя. В една ресурса как бяхте Ние сме от Крумарето Митко. Приятелът ми беше тук молитко, но с него време е сега да се сбогуваме с мъничко тъга. Довиждане, молитко, приятело чудесен, за те сега е тази наша песен, за твоите книжки чудни и приказно красиви, които ни направиха щастливи. Разделяме се в детската градина в първи клас. Ще бъде много година, порасналите вече момичета, момчета. Хей, оставяме играчките мечета. Разделяме се в детската градина в първи клас. Ще бъде много година, порасналите вече момичета, момчета. Хей, оставяме играчките мечета. Довиждане, молитко, приятело чудесен, за те сега е тази наша песен, за твоите книжки чудни и приказно красиви, които ни направиха щастливи. А с него, как добре ни беше в песни смях, кой времето летеше и както си играехме с кучета и кукли. Хей, научихме и буквите числата. С него, как добре ни беше в песни смях, кой времето летеше и както си играехме с кучета и кукли. Хей, научихме и буквите числата. Довиждане, молитко, приятело чудесен, за те сега е тази наша песен.
Трябва ни нетърпеливи, потегляме в този час. Да по-големи още следи, да е сега. Ти си бъдът, ти можеш всичко сам, така че няма страшно мой човек. Пред теб светът е по-различен, настъпва 21 век. Бъди такъв, какъвто искаш, но и в труднини не се колебай. Да бъдеш пръв и да отискаш, играта просто се играе винаги до край. Ти си върхът, ти можеш всичко сам, така че няма страшно мой човек. Пред теб светът е по-различен, настъпва 21 век. Бъди такъв, какъвто искаш, дори в трудни дни не се колебай. Да бъдеш пръв и да отискаш, играта просто се играе винаги до край. Върхът на вес. Първо да ви благодаря на абсолютно всички, че бяхте такива добри родители, не сме имали никакви проблеми с вас и че ни поверихте тези прекрасни деца, с които изкарахме страхотни 4 години. Съжалявам, но просто не мога да говоря сега. На всеки 4 години ние си поплакваме. Така е. Сега, аз искам първо да кажа нещо за дечица. Деца, когато човек порасне и стане голям и научи някои неща и е готов за ученик, получава първото си свидетелство. Вие ще имате много такива свидетелства, когато се учите и ставате все по-голями и все по-голями. Но първото ще ви дадем сега, което означава, че вие вече сте готови за ученици. Толкова много сте се трудили, толкова знания вече имате, че ще бъдете отличници в училище, като станете в първи клас. Искам сега всички от вас да изръкопляскаме на 4 деца, които бяха първи клас, но дойдоха днеска заедно с вас, което означава, че вие сте едни прекрасни приятели. Скъпи родители, това са вашите деца. Едни прекрасни деца, един прекрасен колектив, умни, изключително самостоятелни, много добри приятели, отново казвам, с едни прекрасни учителки, които се справиха в трудния момент, когато госпожа
Николета излезе от строя. Искам пред всички да благодаря на госпожа Майя, която много всеотдайно в продължение на 4 месеца работиш от сутрин до вечер. Искам да благодаря, че това никак не е лесно. Даже много е трудно. До 12 часа на ден. Не просто стоеше при децата, за да има учител. Тя непрекъснато се занимаваше и ги обучаваше. Просто беше истински учител, за да замести достойно отсъстващата учителка. Затова ви казвам, че вашите деца са подготвени за училище. И ви желая първо да ви бъдат здрави децата, да носят много радост и ви уверявам, че в което и училище да отидат, няма да ви посрамят. Ще бъдат, защото те са в детска градина и ще бъдат отличници. Започват изненадите. Как искате да започнем азбуката? От да, а не от тя отзад. Добре, от да. Александър Костов. За това от да. Александра Тепилиева. Ая. Александра Стоянова. Милослава. Вероника! Айде, Вероника, да стане трудно. Стига, Вероника. То движение, че... Весела! Я го болим камерата на прочетем. Тук съм, Влади! Аз се обърнете да ви снима с майка. Е там, седи до майка. Седи до майка. Косио, Константин, Коси, Яден, Кристиян. Ти си много смешно. Мария! Мартин! Манов! Мартин Марин! Ти си
Видя ли по-голяма кака? Най-готино в пивко. Я няма да го снимам. Искаш ли да махнеш? Да, този. Ай, това ще махнем. Ела. Елате всички деца, Сами. Сами. Първите да клекнат долу, защото не се вижда. А ви моля се една крачка назад, да не се вижда, няма чакай. Мини, Ей, госпожите, ще пробвате насам. Госпожите, зеле, зеле. може ли малко да се разместите на памет от това ръждения? Сами. Вкъщи ли ще го ядеш? Сами, искаш ли вкъщи, мамо? Добре. Ладно ми се на мен! Имаш? Сами. Какво имаш? Чакаме да ви кажа само за 31 събота, когато се отработва, който ще бъде разделена да знаете до 2:30, защото после ще пръсва за паразити и за... Да, сещате се. Това е различни Lucas.